Уйпе! Падни гумите букя! Трябва да пуща тук сухо. Али! Паднах неко коловоз! Мани брачат тук са! Ями бе! Али! Станах целият озоп. Ема това уйпе, да. Дай ще я връжим или по? Въжето! Те тук ще я връжим! Е, букя! Мамо! Много снег е! Е! Мамо! Нали казвате, че няма снег, бе? Бай негота! Уйпе, радиатор, Саша грее екстра. Аз ще го оттъпи. Падни гумите, букя. Няма да стане. Не помпам после. Няма си матуш. Няма да стане, но копай се окопа. Е, какво да види, че такова? Не, ще я вързна с ребете. Там изборовете може, да? Не, а там ще там няма да е толкова дълбоко, не го ще подавят. Кой пише? А после Я. Навръщане ще оди, бе. навръщане ще оди, няма да има ядове. Така и натоварено навръщане. Хайно да се прави пъто. После вече. Добре, не, чи горе, бат. Е, горе ход. Колко му стигне въжето, ама чи горе ще стигне. А не на маймуна. А? Газосмет. Тук те колко е дълбоко. Къде поджегат те? Много хубавото време, всеки му. Не! Аха. А Чичо Николайчо те копа бич. Те, я да беше качил на камион, аз ще си го кара. А, това молим. Това са хора без работа, а казава, че времето е такова, код вино. Бело червено. Код вино по телевизията, ги гледай си по женства. А въжето века си не е екстра. Къде намери това пустиня? А, купи го. На втора му трябва. Много беше на мътно барба на едните услуги, ама. Да, да. За 90 лева. Добре си бюджет, какво? Ние че всяка 200. Но не е малко, но... Срещу тук, батаме и това. Няма ли да смееш да горе? Да, набир вода. Яко има такова, ще напомня. Падаш на джапанки. Значи ти ако ми, ако ти спадне